Както имало фабрика за жито, Божидар искал да има и фабрика за вода, но няма да се нарича фабрика, а фабрика за вода. И почна да се строи. 2001 водно-централната фабрика е готова. И всеки искал да влезне с удоволствие. Като влезнете, има много работници, които работят с водата. Има ръжки, има и рибари, бъчви, всичко. Като влезнете навътре, има малко вода, има вода и натам има още път. Където виждате такива стени, това е където има вода. Тук пречистват водата, а тук има вътре вода, тук има вода и също тук изтича мръсната вода, а тук има шифлик и пясък, които вътре има вода. Сващате идеята, ето тук е външния двор, където има къща с вода, за пречистване на вода, с малък двор и това е. За разлика от житната фабрика, водната е по-голяма. Това е житната. Божидар бил още болен. Не се знае какво ще стане с него. Първата браснарница точно до пожарната била открита. И ето този човек ще ви подстриже. Просто сядате на стола и се наслаждавате на новата си прическа. Защото този човек обожава работата си. Няма да се разочаровате. Той направо е гений. И от тук, като си тръгнете, хващате ЖП гарата и си тръгвате. Първата детска площадка била открита с парзалка, люка и вързележка. А за браснарницата имало чак и път. Ето пътя продължава, минавате и стигате до задънена улица и стигате при своя браснар. Всички празнували, защото щастие вече е град, защото има много къщи, болница, магазин, пожарна, браснарница и пътища и много улични лампи. И ето как изглежда за сега. Има дори 2 фабрики. Чудесно! Има и канализация. Имам нова улица, където има и балкон. Има 2 фабрики. Има много улици, има канализация. Има още 2 нови къщи, както и ЖП гара, както и браснарница и пожарна. И има път, който звоява улица Лампа с другата улица. Има и мини улици, има си всичко. Ама като казваме всичко, всичко. Много население, за жал кмет е болен. Има си магазин за всичко. Има водно изчистителна станция, житна фабрика, тунел. Накратко всичко си има. Няма и едно нещо, което да няма. Щастие вече е град. Официално. Има дори детска площадка. Детска площадка с парзалка.
Вързележка и Люка. Люш. Има си всичко. Няма по-прекрасен град или село от село, но по-точно вече град Стасие.